Ето отново с въпроси, изпратени на, на електронната почта. Георги Колаксазов с два въпроса, които могат да бъдат обединени в един. Какви ще са промените по отношение на теглото на автомобилите от 26-та година? Дали ще бъдат отново над 800 кг? И възможно ли да се върнат по-големи джанти или ще се въведат по-големи или по-малки джанти. Значи, голямата идея, голямата цел е автомобилите да станат по-леки. Въпросът е, че това стане много трудно при положение, че в тях ще има по-големи батерии, тъй като електрическата част от задвижващата система трябва да доставя 500 конски сили, колкото и двигателя с вътрешно горене. Целта обаче наистина е всичко да се улекоти. Идеята на ФИЕ е това да не става за сметка на сигурността. Да видим, може би теглото ще бъде по-ниско от настоящото, но не с много. И по отношение на гумите, мисля, че отговаряхме скоро на подобен въпрос. Не, няма да има промяна, защото ако и гумите се променят, става още по-сложно за отборите да променят аеродинамика, задвижващи системи, и ако трябва да сменят и гуми като конфигурация, като начин на работа на шасито, на аеродинамиката, става още по-сложно. Така че гумите за сега остават такива, каквито са. Що се отнася до въпроса защо Мерцедес се нарича Silver Arrows, мисля, че сме отговаряли на този въпрос многократно и той датира още от 30-те години на 20 век. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.